Здравейте хора, аз съм Phantom Dragon, тук до мен е Fairy Dragon и днес ще снимаме трети епизод от Транспортър 4. И сега сме с Мерцедес. ML500. 4 мотик волврат. 16 пъти по-бърз от майко. Дирите тетове. Да, бе. Бах, това дете е майка. Мерцедес не залива много добре. И този бой винаги се блъскам, ако колите не са. А тук винаги се блъскам. Тук да не говорим. Винаги хът мене. Значи тук не давай газ. И... Винаги. Малко по-налаг. Това ще окачваме клипа. Снимаме друг. И хора, и за миналия клип, когато казахме, че искаме нещо да ви кажем, това значи искаме нещо да ви кажем. Чао! Просто по погрешка натиснах бутона. Къде си сеща бегат с по-бързо колата на... Гледайте каква само красота. Ако беше по снощи, ще се изпреш. Да, знам. Сериозно, това Volkswagen бега Мерцедес за мен. Това чудо е. Какво това е? Fuck this shit. Дега се. Извините, Мари, тук по-налагва да откачваме видео. Го назначи тук там. Може да не караш по тръбата, защото забави ти също блъскат. Пали се първ. Зама, тук по принцип винаги се блъскаш. Не пускай нищо. Запази го. Хората ако е по-бърза от аудито, бавничко набира, вижте, ще дига 300 свободно. 303 без нито, хора. Какво да кажем? Нито. Проф. 287, сериозно? Ама си подобрих рекорда. 2 минути и 10 секунди. Дай 5 за гениално. И хора, това е за трети епизод. Виждане, скоро, бете жени.